7 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха 84%. Атмосферното налягане е 1022 хектопаскала, което е около средното за месеца и се движи равномерно. До края на днешния ден ще бъде облачно, в следобедните часове е възможно за кратко да превали. Вятърът ще е слаб от североизток. Максималната температура за деня няма да надвиши 10 градуса.